Забравих да снимам. Съжалявам, отиваме към Пловдив в момента. Станахме, оправихме си багажа и след това тръгваме за София. Тъй, че гледайте, забавлявайте се и ще се видим след малко. Ето, мисълта дойде. Малко домашно, ама няма проблем. Абсолютно какво ти пука. Ето така, искам да видите предпочита какво е, защото още не съм си качила багажа. Приключението ни започва. И приключението започва. Абсолютно, вижте колко е готин. Има си хапс. Абсолютно. За вас, ама аз съм супер хайпната. Аз също. Адски, това е най-яките приключения. Да ама... Значи ние вземахме това решение в 12 вечерта, вземахме си билети. Беше по-късно. И по-късно да е, сигурно. И това да видим всичко в Ретле, защото да няма закъсали по пътя на магистралата. Защото ще стане много забавно просто. Искам да ви кажа, че просто това е най-добрият майстор. Вече сме в колата. Бе, как е? Уникален е. Старобъртната сказаме, точно такава комбина. Това е преди Пазарджик, има супер голямо затръсване хора. Имаме 100 км, но няма нищо. Ние сме весели и това е важно. Ела, стигнахте, бе! Не ти разкажа! Елика, майко! Кой тебе ме събрал, ядоме да бера. Още от малки в мъхите промчим. От качалки мъжете закачим. Ако сте жалки, няма да възсъжалим. Куки пускат палки, но много фърчим. Дай, пустя вече. Айде, София! Се пръска, дай ми ръка, отиваме до края на света. Сърцето грее на моето лице, има любов в моето сърце. Да плуваме скрайно в Черно море. Хората си имат Дубай, ние си имаме Дружбай. Айде, Дружбай! Me and get bodied, and all she eat is dick. She's on a strict diet, that's my babe. Ние сме в Софието. Чао, България, вече съм в София. Дървеница сме. Абсолютно да, е дървеница. Абсолютно да. Хора, озовахме се. Дойдохме, 26-ти Айде, блок, студентите. Лукса. На Лукса, на 26-ти блок. Ей, това е. Гледай как е. Ами хора, оставихме да ни навигира Митко и не знаем къде сме. Знаем само, че сме още в студентски град. Ах, Мите. Не мога наистина. Гледай как. Търсим къде е мястото. Ще видим, когато стане нещо по-интересно, ще се включа пак. Свети слънцето в очите. Какво? Не! Една спирка там. Аз ти казвам. Когато ставим Митко... Повървяхме малко, чакайте сега. Митко много добре върват нещата, нали? Митко не разговаря за нас. Той сега се надува. Тръгнахме същата посока. Не май ти ще навигираш, моля те. Колкото батерия Като ни имаме остава, 25%. Вахме се на утре носи съответната сума в УНИСЕ. Аз няма да коментирам. Загубих ги 2 пъти. Само. Така сме един в друг в рейса. И държаелите да ни падне. Ние стигнахме. Той разговаря тук, гледай как. Да. И така. Хора. Чакаме още пред арената. Няма още чак толкова голяма опашка. Чак толкова не е, обаче. Арена 4 осмици. Ще намерите билети в каста на Ивентим. Купи билети точно. Гледай как е реклами. Тук трябва да пусна реклама. Хора, не мога да повярвам. Вече е 6 часа. Казаха, че в 5:30 ще ни пуснат. Още не са ни пуснали. Това е минус точка. То е full max.
Ей, това е. Кебаб ще ми предадат, тук е. Ето ги за подозрените. Влезнахме. Сега на къде сме? Дайте да се ориентираме към това. Две едната. Айде, после ще вземем такова отвътре. Хора. Влезнахме най-после. Абсолютно след 2 часа. Много е брутално, хора. Уникално. Кажи ми момент, в който ти си говорил за другите хора. Ти ли малко неудобно, бе? Народ шума, всеки път. Ще на живо ударя на София. Вие сте на финала на най-гледаното шоу в интернет. Къщата на инфлуенсърите. Сезон 4 започва сега! Къщата на инфлуенсърите. Павел Колев и Цанка! Отново от 3 компонента. Индивидуална игра, социална игра и инфлуенсърско влияние. В индивидуалната игра ще изпитаме волята на инфлуенсърите в 2 битки. Като всяко едно класиране ще... След нея на сцената излиза Илян! Усеща обичта хората. Вашите силни аплодисменти за невероятната Димана! Аплодисменти и за Йоана! Моля за вашите силни овации за Божана! Много секси! Да, защото все пак сме на живо и трябва да ги гледаме. Ето летят в София. Когато стигнат до моста към Домените, трябва да намерят следващата си карта. Другите, ма беше малко повече. Видяйте бележката за арената. Да видим обаче кой ще стигне първи на арената. С плана скорост. Не, това не е платена реклама. Хара, със сигурност обещаваме, че са карали в... Ето ви него! Бъдещия кмет на Севлиево! Вече е с микрофон. Човека с вечна усмивка. Прави си да задъхат, ела тук. Вземи си аплодисментите, вземи си ги. Чай, че получаваме информация, че Денислава приближава. Ми чу.
екип, аплодисменти за групата Крум, Яни. Колко се бързи? Името на групата ви отговаря. Шарено, пъстро, има мъжки гърди, духовен. Наденицата в гола, казана от момиче във вана на Сапоник Сънъл, е толкова оригинално. Тази игра. Инфлуенсъри? Готови ли сме? Да. 3, 2, 1, старт! Краси, трябваше да покажеш, виждаш... Покажете на камерите празното. За Албер от цялата зала. Как се решаваме? Инфлуенсъри състав. Албер продължава! Албер мина! Албер, Краси и Денислав продължава! Знаеш какво? Сега ще имаш време да се нагласиш, да се бардиш хубавата си рокля и да се върнеш. Имаш 2 точки вече от първата една и от втората една. Общо 2. Аплодисменти за Лина! И кой са Билянич пое? Сега ще видим как е. От кое? От Мендета ли? Опа! И сега... От всичките. Денислава специално. За тебе съвсем чудо. От Мендета, аман! От Мендета, аман! Много секси. Аман, аман, от Мендета, аман! Не мога да кажа на мене! Аз съм специален! Как да го накараме?
Аплодисменти за Дени и за Алпер! Следната игра за 3 и за 4 точки. В нея те разполагат с по 20 турбички. Там в уния кашончета имате 20 такива пясъчни турбички. До тях, до вас, уважаеми финалисти, е позиционирана тази. Избухва залата, Веско става на крака даже. Това няма да пречупи Денислава, защото тя знае какво прави. Те ни казват хората. Цената на Денислава на второ място с 3. Точно както беше в първата игра. И нека сега да видим и графиката от този вероятно шоу. Сега, преди да отидете си провлечете, искаме да видим графиката. Лина е с 2 точки, това е финалното класиране след битките. Да, компонента е 1, битки, има още 2 компонента. Краси с 4 точки, Дени е с... Ще ги сметнем. 3 плюс 3 е 6 точки. И Албер с 8 точки. Абсолютно също класиране, както... Но сега един Ерген е пред мен. Парубчета. И Памеца, и Веси, Ел Трафиканте. Сега ще ви спеем една емблематична песен за къщата ми по енсерите. La casa de la influencia 4 subimos al top, nadie es nosotros, siempre ganando aquí en los pases, sin perder la base. Къщата на инфлуенсерите 4, развиваме всеки параметри, най-добрите не правиме макети. Къщата на инфлуенсерите 4, развиваме всеки параметри. Я не чуя, мазна ли ви е София? Слушайте! Ето го и него. Аплодисменти за Даниел Бачорски и за Памеца! Най-добрите читачи в България! Евала, искам да кажа, че в тази държава има само един човек, който е по-луд и по-добър и по-голям чистач от мене. И това е Памеца. Аплодисменти! Ти си великан и сме в центъра на Арена София. Напомняме, че днешният победител ще бъде обявен от 3 компонента. Няма как да сте седнали, Усмивките ви да виждаме и Яростави понякога да виждаме всички назад, всички емоции, които, както Дари каза, едно реалити предаване трябва да има. Дали добри емоции, дали... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, край! Край на гласуването беше много... Битлета ни е разпочва. Име с 45% зрителски вод. 45 000 гласували всъщност. 64% зрителски вод. Кой е той? Неговото име или нейното е... Сега обработвам видеото и исках да благодаря на всички, които успях да се снимам с тях и че ми позволиха да съм част от това нещо също. Това са те. Да, благодаря ви адски много и всички бяха супер уникални. Ами хора, това беше от нас. Нямам много памет в телефона, затова гледайте
и ще се радвам да харесате клипа и да го споделите. Това беше от мен и моята компания. Чао!